Добър ден! На миналата лекция ви показах как се работи с контури, които създаването на контури става от меню Create и Tab Shapes, в които имаме няколко стандартни, т.е. множество стандартни елементи, линия, rectangle, елипса, дъга. Don't, Ngon, текст и така нататък. Като по този начин ние може да създаваме различни типове контури, които да използваме за създаването на 3D обекти. Фактически ролята на шейповете е да участват в изграждането на 3D обекти, като контур, какъвто е примерно сърцето или надписа, и създаването на 3D обекти, тъй като контурите или шейповете не са видими обекти в 3D пространството или когато създаваме компютърна анимация или когато рендираме за единичен кадър. Така че днес в настоящата лекция ще ви покажа как се създават 3D обекти. Ще използвам съответно първо ще приложа върху сърцето една команда. Командите се прилагат от когато се отиде в меню Modify и ето тук горе имаме лист с модификатори. Те са с различно предназначение. Имаме модификатори, които са свързани с селектирането, имаме модификатори, които са свързани с пространството, което осигуряваме на обектите, т.е. може да генерираме някаква среда. Имаме и модификатори, които са насочени към обектите. Важно, което ще кажа, по принцип избягвайте, четейки някой от модификаторите, ако той ви е ясен като буквален превод на български, какво би свършило и бихте могли да очаквате. Ако не знаете как работи модификатора, добре е да знаете, че някои от тях работят в момента на тяхното прилагане, работят добре. Други, когато ги приложите, ще трябва да добавите някакви настройки или да направите някакви настройки. Това ще го видите още след малко. Трети, когато ги приложите, няма да знаете какво въздействие са оказали върху обектите преди да рендирате. Така че добре е, ако искате да приложите някакъв модификатор, най-лесният начин е да напишете в YouTube 3D Max модификатор, примерно екструд, който ще приложа след малко. Как работи? Казах екструд, той се намира на буквата, тук модификаторите са подредени по азбучен ред. Съответно, екструд буквално означава повдигане, чрез повдигане. Когато го изберете, по подразбиране ще имате стойност 0. Стойност 0 може да се използва за създаване на обекти, които са като повърхност. Все едно сте изрязали от лист хартия този обект. Ако искате обаче да има някаква дебелина, може да дадем някаква стойност, тъй като височината на надписа и сърцето е приблизително около 800 мм. Аз ще използвам 50 мм, мога да използвам и 100, ще изглежда добре. Съответно имам брой на сегментите. Когато имам един сегмент, това означава, че ето тази формообразуваща повърхност е изградена само от един сегмент, свързва предната и задната капачка, но може да задам и по-големи стойности, 3-4, като имайте предвид, че съответно това е броя на повърхностите, които се намират между предния и задния кап, а предния и задния кап са ето тези елементи. Сега ще натисна Cap End, това трябва да е към нас. Това са повърхности, които затварят, грубо казано, контура ни. Съответно, може да изключите и Cap End и тогава вашето сърце ще се получи все едно направено от хартия или някаква много тънка пластмаса и огънато. За моя случай обаче е напълно достатъчно тези опции, по които са по подразбиране, да ги използвам. За сега ще приключа с екструд, като ще кажем, че екструд може да се прилага и в положителна и в отрицателна посока. Т.е. ако приложа минус 50, в момента, сега ще се завъртя около обекта, той е в равнината, която е ZX и нарастването е по посока към нас. Т.е. в посока отрицателна на оста Y.
Но може да изпишете, ако искате да напишете минус 50, то тогава израстването ще бъде в обратна посока. Ето, заставам спрямо нулата, за да го видите. В случая няма голямо значение. Аз ще го оставя да бъде плюс 50. Ще го оставя да бъде с тези характеристики. Съответно, друг модификатор, който ще коментирам, който е приложим, това е модификатора Chamfer. Chamfer е фаска, направена на фаска. Много често обектите, които имаме, се налага да бъдат с фаска, защото острите ръбове създават едно странно усещане за сякаш са прекалено компютърни тези елементи. Сега се получи тук един дефект. От какво се получи дефект? Ами стойността на повдигането на екструда беше 50 мм, а амаунта на чамфъра е 25, което означава, че в момента има малко по-голяма стойност. И примерно ако приложа амаунт 10, ще се получи съответно ето този резултат. Сега тук има един тънък момент, когато прилагате чамфър върху 3D обект, какъвто е екструд, наследен от линия, вие го прилагате върху всички повърхности и обърнете внимание как ето тук се получи едно добавяне на елементи. Това може да бъде променено, съответно off е, прилага се върху всички повърхности, може да изберете само Smoothed Faces, това означава, че го прилагате върху повърхности, които са заоблени, или може да го приложите върху Unsmoothed Faces. Тогава прилагате вашия модификатор само между ето този поръба, между плоските неща. Понякога това е необходимо да се уточни. Ето виждате как работи. Съответно, може би малко по-малък тук е, ще се усети. Съответно, имате брой сегменти, които е приложено. Един сегмент към тази повърхност, един сегмент към другите. Но може да засилите резултата. И тук имате още една опция, която може да се използва. Тя е свързана с... сега много не се усеща, може би трябва да пробвам един сегмент да видя дали ще се получи някакъв резултат. Стойността е единица и съответно отиване към по-малка стойност. Виждате как заостря тези ръбове. Аз ще използвам, ще запазя единица. И това е моя чамфър. Показах го, защото понякога ще имаме нужда да го прилагаме. Важното обаче да запомните, че това се прилага върху целия обект. Ако искате да го приложите само върху една от страните, ще трябва да приложите някакъв трик. Сега няма да го коментирам. Следващото нещо е, ще хвана надписа си дизайн. Когато го хвана, той е текст и мога да му приложа някакъв модификатор. Сега ще приложа трети модификатор и го прилагам не с някаква друга цел, а само да ви покажа как работи. Това е Bevel. Когато го приложите Bevel, той има няколко... сега той по принцип няма да се стартира по този начин, ще се стартира по ето този начин. Ще изглежда отново плосък. Тогава ето в тази зона тук, където имаме стойности, имаме Level 1, който ако е 0, имаме плосък обект. И ако го разгледаме, ето сега надписа, виждате, че той е сякаш излязан от хартия. Когато отидете в Bevel, може да дадете някаква стойност на повдигане. Примерно да зададете стойност 5. Когато зададете стойност 5, тук има един outline. Фактически, когато зададете стойност примерно плюс 5, имате повдигане. Ако зададете минус 5, ще имате свиване навътре. Ако зададете 0, ще стане равно. Фактически, може да използвате Bevel с Level 1 и да зададете ето тук 50 и тогава ще получите буквите, които все едно сте приложили екструд. Само че разликата при него е, че мога да използвам по друг начин мога да използвам нещата. Ето задавам с 5 повдигане. Ще завъртя, за да видите, че се получава във всички посоки едно отваряне. Следващото нещо, което ще приложа на това е да включа Level 2. Съответно той е на 40 мм, може да бъде в положителна посока, може да бъде в отрицателна, примерно ако е 0 ще се получи равно. И съответно мога да включа Level 3, при който имам 5 изпъкване и 5 свиване навътре, като по този начин съвсем надписа ми стана, сякаш е приложена фаска отново, все едно съм приложил чамфър върху обекта, само че тук той реагира по друг начин.
Хубавото е, че тук може да манипулирате, примерно сега AI, вие се е получило ето така, примерно ако отиде тук, където е левел 3 и напише ето тук минус 5%, виждате как се получи едно свиване напред, смачкване напред. Хубавото е, че смачкването се прилага във всички посоки. Не само по вертикала, а се прилага и по вертикала и по хоризонтала. И по този начин надписите ни, ето този надпис, даже да изглежда по-добре, ще приложа минус 10, т.е. да видим повече. Ето, вижте какъв наклон. Т.е. надписа тръгва от някакъв по-голям размер, получава се чамфър. След това имаме едно свиване, което е, и след това едно по-малко свиване. Като по този начин направих обемни букви, сякаш съм ги изрязвал на CNC машина. Така. Това е за модификаторите за създаване на обем чрез повдигане, като и двата работят по един и същи начин. Съответно, ако имате нужда от чамфър, т.е. от някакво закръгление, ето тук, може да приложите модификатора чамфър. А по-нататък, когато стигнем до меш, ще кажа, че ако искате пък да направите закръгление, може да хванете ръбовете и на тези ръбове да приложите чамфър, като тук вече чамфъра, освен че може да бъде плосък, както е в случая, може да бъде и като, като закръгление. Сега ще приложа два ще приложа един, но ще говоря за два модификатора и ще кажа, че те са почти еднакви. Това са модификаторите, свързани с преобразуването на нашия обект, 3D обект, от стандартен в някакъв друг. Примерно имаме Edit Mesh, имаме Edit Normals, свързане с редактиране на нормалите. Това са специални команди, които карат нормалите да бъдат насочени в определена посока. Edit Patch е добавяне на... отново прилича много на това, което ще приложа като Edit Poly. И ще кажа, че Edit Poly е доста интересен модификатор, приложен върху, значи имаме линията, върху която линия аз приложих Extrude, върху Extrude приложих Chamfer и върху Chamfer приложих Edit Poly. А интересното е в Edit Poly, че той има в себе си Vertex, Edge, има Border, има Polygon, има Element. Другият модификатор, който много често ще използваме, е Edit Mesh. Разликата между Edit Mesh и Edit Poly е, че Edit Poly има Border като елемент. След малко ще го покажа какво представлява Border-а. Edit Mesh има Face. Като Face и Polygon са две различни неща. Примерно ако избера Polygon, примерно мога да хвана ето този тази повърхност. Полигон е повърхност. Има го и в съответно и в Edit Mesh. Като тук полигона е правоъгълен, докато в Edit Mesh този правоъгълник щеше да бъде разделен на два триъгълника. Тогава може да хвана ето този триъгълник, който е се получава от диагонала на дясно и другия триъгълник ще бъде от диагонала към нас. Съответно, ако избера ето тази повърхност, няма да избера така цяла, а тя ще бъде с едни триъгълници, които ще мога да хвана. Като след няколко секунди ще приложа и другия модификатор, за да видите разликата. Сега ще изключа чамфър. По принцип може да изключвате модификаторите, които прилагате и може да ги изтривате. Ако искате да изтриете модификатор, не става с натискане на клавиша Delete, а трябва да покажете модификатора, да натиснете десен бутон и тогава да изберете Delete. Защото ако натиснете Delete, независимо, че сте посочили някой от модификаторите, вие ще изтриете 3D обекта. Така че сега ще приложа върху Extrude, ще приложа модификатора Editable Mesh. Ето го Edit Mesh. Когато го приложа Mesh, той има отново полигон, има елемент, има Edge. Фактически разликата е, че единият е с... Ето сега ще ги отворя и двата. При Mesh имам Vertex, Edge, Face, Polygon. Това е при Mesh. Тоест имам едни и същи елементи, разликата само в Border. След малко ще ви покажа каква е разликата. Искам само да ви покажа как работи. Значи, когато избира Polygon и селектирам този обект, той се селектира целия. Когато избира обаче Face, виждате
както е изградено някакви триъгълници, които също могат да бъдат редактирани. Така че аз лично препоръчвам, ако няма да работите с тези триъгълници, да работите винаги с editable poly, а не с editable mesh. А в никакъв случай не ви препоръчвам да използвате editable само не погледам да не мога да кажа грешно patch. Патчът пък е още по-странен като модификатор, но прилича много на тези двата. Така че аз ще си изтрия модификатора Mesh. Видяхте какъв е резултат и сега ще ви покажа каква е ползата от Border. Ами когато изберете примерно полигон или отидете, най-лесно е да отидете в Extrude и да изтриете EndCap. Не да го изтриете, ами да го премахнете. Когато се върнете в Editable Poly и изберете Border, единственият border, това е фактически граница от налични и неналични. Тогава може да посочите ето този контур. Само не виждам защо. Не съм си включил editable poly. Тогава мога да хвана ето този border. Ако се избира команда, примерно move или хайде първо scale да приложа, тогава мога да хвана ето така. Само че извинявам се, искам да хвана shift. Да хвана ето това, да отида навътре, след това ще избира Move, ще изведа навън и вече мога да отида, когато съм в този режим на Editable Poly и съм в Border, ето тук някъде долу имам кап и мога да затворя с този кап. Сега какво е интересно, ако се върна в Extrude и включа капа, всички неща ще ми изчезнат, които ги правих на базата на Border. Ето включвам и всичко изчезва. Така че това е толкова за този модификатор. По-нататък ще се сблъскаме отново с модификатора. Има и обаче един друг тънък момент, който аз сега ще изляза. Сега понеже ето вижте съм в Border, трябва задължително да кликна върху Editable Poly, за да го използвам. Сега ще копирам този обект. И ще премахна Editable Poly като модификатор. Ще го изтрия. Единият начин е, когато избера този обект и имам Extrude, мога да предложа модификатор. Ето тук имам Converter. Само че не беше Converter, беше някъде тук в долния край. Ето го Editable Mesh, Editable Poly. Това е прилагането на Editable Poly. А горе имахме отново приложих същия модификатор, извинявам се. Ще го изтрия. Ще приложа с десен бутон Convert to. Ето отново имаме Mesh Poly. И когато обаче приложите Convert to Poly, вече вашия обект, в него липсват и екструда, и линията, т.е. вече нямате достъп, а само имате до неговите елементи като Vertex, Edge, Border, Polygon и Element. Толкова за тези модификатори. Само ще изтрия този обект. Само че ще отида горе в обекта. Ще го изтрия. Ще запазя надписа, тъй като ще го използвам на по-късен етап. И ще създам един нов файл, в който ще направя следното нещо. Ще се отворя на цял екран. В фронт изгледа ще го отворя. Ще преместя малко вдясно и ще си създам един правоъгълник, който правоъгълник ще го направя с определени размери, като съответно решавам да бъде с размери 500 височина и 100 широчина. Съответно ще го преместя ето тук във ъгъла, тъй като зададох много точни координати, бих могъл ето тук да напиша някакви стойности. По височина е 500, значи ако запиша 250 ще опра долния му край и ако тук напиша 50 ще опра и този край. Създавах един правоъгълник, който ще използвам когато създавам контур, да бъде максимално точен този контур. Но за да не го местя, ще използвам командата Free Selection, замрази селекцията. И сега ще отида близо към този правоъгълник. Той не може да бъде докосван. Не може да бъде селектиран, той си съществува, не е изтрит. Ще използвам линия, за да създам един контур. Като ще започна ето тук някъде. Ще стигна до тук, ще направя. Сега показвам ви един трик, когато чертаете линии
искате да направите хоризонтална, може да натиснете Shift и с Shift ще постигнете този резултат. Ако държите Shift, може да правите и вертикална. На мен ми трябва да направя една хоризонтална. След това тръгвам съвсем бавно към страничната линия. Ще се отдалеча. Ще натисна Shift, за да направя плосък участък. Сега тук малко... Малко импровизирах. Така направих един контур. Ще отида в модифициране, Modify. Ще си избира Vertex. Съответно ще избира всички точки. Нека да ви покажа как могат да се премахват точки. Ако искате да премахнете селектирана точка, само една, натискате Alt и посочвате точката, първоначалната и крайната. Останалите ще им приложа така нареченото Bezier криви. Сега ще трябва малко да модифицирам, примерно ще си изтрия тази линия. Тук ще използвам допирателните, за да създам кривина. Като идеята ми е да създам някакъв по-странен контур. След малко ще разберете каква е тук по важната идея. Сега някои от точките може да ги примахнете. Сега тези точки, понеже са вече излязоха след прилагането на Bezier, леко изпъкнаха. Имам възможност да отида на сегмент и да избера примерно ето този сегмент. Съответно да избера и ето този сегмент и да кажа с десен бутон, че искам да бъдат линии. Съответно, когато отида в точките, ще избера ето тези точки. Сега, ако тези точки са на различно разстояние, е по-хубаво да не хващате двете точки, а само едната. И тук по Z имате 43 мм. Аз ще ги преместя в нулата. И съответно и тази точка ще я преместя в нулата. Като по този начин гарантирам, че се намира точно върху тази ос, в случая ос Хикс. Същото ще направя и за ето тази линия. Тя трябва да бъде на координати 100. Тъй като аз местих точките малко наоколо и тук ще приложа 100, ще го напиша без да проверявам дали всичко е ОК. Като по този начин гарантирам, че не съм излязъл извън размерите на този правоъгълник. Същото ще направя ето с тази точка, която е, виждам, че по хикс е на 0,27, ще задам стойност 0 задължително и ето тук ще задам някаква точна стойност, примерно 6 мм. Като съответно ще отида малко да си оправя ето тази кривина. Не ме пуска, ще трябва ето така да я направя. Тук имам малко да оправя точката, тази също ще трябва да я оправя. Малко мога да преместя точката. Тази мога да изтрия, тя ще ми позволи да се изправи. И получих някакъв контур. За какво ще използвам този контур? Ами ще му приложа един модификатор, който ще направи форма чрез въртене. Сега, тъй като съм сигурен, че точките ми са ОК, използвах този правоъгълник и сега ще направя Unfreeze All, значи имам Freeze Selection, Unfreeze All. Когато го размразя, мога да го посоча и да го изтрия. След това си хващам тази крива и ще ги приложа Late. Late буквално означава строгова. И ще превъртя до буквата L. Ето го Late. L-A-T-H-E. Late. Когато го приложите, тъй като модификатора ми беше в средата на контура, ще трябва да потърся, т.е. да използвам, първо да покажа, че може да бъде около ос, в случая Z, която е в другата посока, ето е ОС Z, ако гледаме тук. ОС Хикс, ОС Y. На нас ни трябва да бъде по ОС Y за въртането. Съответно имаме минимум, център, максимум. Център, това означава центъра на контура, обаче вижте тук как се получи едно излизане на контура, наше нещо не е наред. Може да бъде на максимум,
получи се един ето такъв обект. Примерно, ако бях правил обратен контур, можех да направя чаша, но аз ще използвам минимум и в крайна сметка ще покажа обекта, който получих. Сега има някои неща, които трябва да се доправят, но обекта ми е сякаш е направен от хартия. Ще трябва да му предам някаква дебелина. Това ще стане като приложен нов модификатор, който се казва Shell. След като отворя модификаторите и изпиша SH, отивам директно на Shell. Когато приложа Shell, той прилага някаква дебелина. Дебелината е... имаме Inner Amount, Outer Amount и съответно сегментите, с които се изгражда. Един е достатъчен, но ако искате за някаква така повече... как да кажа, въпреки чието тук, ако погледнете, той се прилага само в тази зона. Така че един сегмент е напълно достатъчен. Съответно, ако задам и навън, ще стане два пъти по... Тоест, онова, което изглеждаше като хартия, сега аз го направих от двете му страни да има по 5 мм. Тук ще го оставим на 0 и ще имам само навътре, тъй като много държах да имам... спомнете се, че височината беше 500, правоъгълника беше широк 10 мм. Фактически тази ваза е с височина 500 мм и диаметър, най-големия диаметър, който постигам е 200 мм. Така че постигнах ето тази ваза. Сега ще отворя на цял екран и ще я разгледаме. Да погледнем тук отдолу. Има някои малки дефекти, които са се получили. Ето даже ако обърнете внимание, има липсващи елементи, които са отишли някъде. Те може да са следствие от прилагането на Shell-а. Сега ще изключа Shell-а, за да видя дали проблема е от лейта. Сега тук е възможно това да са сенки, които хвърля Realistic, тъй като съм си избрал Realistic. Ще избера Shaded. Но възможно да има и някакви дефекти. Ако тази ваза няма да се... анимацията ми, тя няма да е главен герой, това, че има малък дефект долу, не е проблем. Ще приложа само Shell. И това е моята ваза, която аз ще запиша с името ваза. И на по-късен етап ще използвам, за да приложа, за да я приложа в стаята, която проектирам. Сега, ако обърнете внимание, ето тук има малко на щърбване, заострене, което трябва да означава, че в лейт трябва да го променим. То става чрез ето тези сегменти. Съветвам ви да... Сега някой веднага ще каже защо не напиша 32. Да, ще стане по-финно, но аз мисля, че около 24 също ще бъде достатъчно финно за резултата, който търсим. И ето е моята ваза. По същия начин могат да се правят чаши, могат да се правят сакси, т.е. всякакви предмети, които имат ротационна, които се изработват чрез ротация или чрез стругуване, или формата, в която се изливат, се е направена чрез стругуване. Ами, това беше за днес. Използвахме контури, които бяха създадени чрез линия, сърцето и чрез използване на текст. Към тях приложихме модификаторите Extrude, Bevel, съответно приложихме и модификатора Chamfer, приложихме и модификатори, които ни позволяват на по-късен етап да преминем към Mesh моделиране. Това е така нареченото Edit Mesh и Edit Poly. Казахме разликите между Edit Mesh и Edit Poly. Важното е да знаете, че обектите, които са в Edit Mesh, много лесно могат да бъдат трансформирани в Edit Poly, в зависимост от това за каква нужда ще имате. Т.е. ако не сте наясно как ще модифицирате вашия обект, ви препоръчвам да работите с Editable Poly. Ако ви потребват характеристиките на Mesh като Face, триъгълниците, трябва да модифицирате нещо, да изтриете, използвайте, тогава може да конвертирате вашия обект в от Poly в Mesh. Другото нещо, което използвахме, това е създадохме един контур, като през цялото време се стремях да имам ос на въртение, която да бъде в нулевата точка. Контура ми наподобява ваза,
която аз използвах модификатора late, и на по-късен етап, след като установих, че всичко е ОК, приложих модификатора shell и чрез него зададох дебелина на, т.е. обекта ми получи естественото си състояние. Сега може да се наложи на по-късен етап тези ръбове малко да се заоплят допълнително, но важното е, че винаги може да се върнем и да правим някакви настройки, било то в shell, в late или в самата първоначална линия, която имахме, ако имаме нужда да променим някоя характеристика на обекта. Ами, толкова за днеска. Благодаря за вниманието.